края на юни министрите на външните работи на 54 страни от Европа и Северна Америка се събраха на гръцкия остров Корфу, за да обсъдят новите параметри на сигурността на Стария континент. Гръцкото председателство на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа вече постигна първия си успех. Първата в историята на организацията неформална среща на министрите на външните работи. Председателството има амбицията само след 6 месеца отново да събере външните министри, този път в Атина. За първи път след кризата в Грузия през август миналата година представители на НАТО, Русия и Грузия се събраха отново на масата за преговори, но както предупреди руският външен министър Сергей Лавров, много думи се казаха за възстановяването на доверието и ние сме съгласни и сами призоваваме за това. Но важното е думите да не останат само думи, а да има и практически действия. Различията обаче са ясно формулирани. Руска страна бяха поставени много остро въпросите, свързани с различното равнище на сигурност и с принципа за неделима сигурност в Европа. Нещо, което е една тема, която е редно да се обсъжда, но действително не може да се каже, че сигурността е игра с нулев резултат, в смисъл, когато се увеличава за един, се намалява за друг. Така че това е основната точка, по която все още има значителни различия. Укрепването на сигурността на страните членки на НАТО не става за сметка на Русия. Нещо, което Русия го разбира по различен начин. И очевидно, че това е една тема, която ще се дискутира и в бъдеще. Но важното от вчера е, че беше възобновено сътрудничеството, беше възобновен диалог и бяха поставени на масата тези теми, които предизвикат напрежение в двете страни. А защо е важен диалогът с Кремъл? I think that there are security threats that we can better tackle with Russia than without Russia. За да успее светът да се справи с ситуацията в страни като Ирак, Иран и Афганистан, е ценен опитът на всяка държава. България е една от страните, които много може да каже за сигурността и за архитектурата след всички тези усилия и то успешни, които полагахме в продължение на години за стабилизиране на Балканите и на Югоизточна Европа. Именно Балканите са един от добрите примери как един регион, който е разтърсван от конфликти и от война, би могъл да намери общите теми за сътрудничество и общите приоритети, с които да се развива. Разбира се, подобен подход трябва да се пренесе в цяла Европа. Русия представи един план на президента Медведев, това беше преди няколко месеца още, за създаване на нова рамка, нов механизъм, нова архитектура за сигурността в Европа, което е тема, която ние и партньорите ни сме готови да обсъждаме, но в контекста на запазване на сегашните институции, на ангажимент към досега поеманите договори, включително договора за обикновените въоръжени сили, към който Русия суспендира участието си, включително в рамките на използването на всички механизми на НАТО, на Европейския съюз, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, не да се създават нови структури, а да се потърси потенциал в сега съществуващите структури. И на второ място, това, което ние настояваме да се случи, е този подход да бъде балансиран. В 1975 година, когато на практика е започнал Хелзинския процес, който е довел до тази организация за сигурност и сътрудничество в Европа, която заседава днес, е било на върха на студената война. И дори тогава са се уточнили държавните глави да развиват сътрудничество в три насоки. Твърдата сигурност, но освен това икономиката и човешките права и хуманитарното измерение. Така че ние настояваме днес, в днешни условия, да не се отделяме от тези принципи. И когато говорим за твърда сигурност, да, трябва да се обсъждат разумните претенции на всяка една страна, но те трябва да бъдат в комплект с спазване на човешките права, с ангажименти в тази област и с ангажименти по отношение на икономика, енергийна сигурност, екология и така нататък. Европа е спокоен континент, но не и без проблеми, както призна ротационната председателка на организацията. We exchange views on current security challenges in all three dimensions in the OSCE area. We also discussed the question of how to take this dialogue of European security forward with view to the OSCE Ministerial Council in Athens and beyond. Traditional security problems remain unresolved, while new threats and challenges emerge. Protracted conflicts, ethnic tensions, and unresolved border disputes continue to plague parts of the OSCE area, having the potential to turn into serious crises.
Дипломатите останаха доволни от срещата в Корфу и признаха, че тя е дала глътка свеж въздух на една организация, започнала малко да губи смисъла си. До новата среща на министрите на външните работи в Атина остават 6 месеца усилена работа, за да може да говорим за истинското й съживяване.